Здравейте, мили приятели! Днеска ще ви вода при братовчетка ни. Излизам в момента. Много е слънчево. Съжалявам, че е слънчево. Да. Тихо малко. Идвам и пристигнах при братовчетка ми. Опа, съжалявам, че има малко повече стълбички. Ето я. Здравейте! Днес ще направим приготвление. Ще направим хлипа, но вътре правят ремонт. Съжалявам. Да, но надей кога ще почнете да... Дадем! Не, така ще ми пуска. Ето ме пак. От вчера пластелина си го държа и си играя. Да, може. Заповядай. Да бе, сега ли ще почнете или после? Да метем. Да правите всичко, което ви трябва. Да отидем. Не питай майка си да не може да излезе за 50 минути. Това животинце ли е? Ето сега ще ви го покажа. Не може. Виж онази боболечка. Онази боболечка. Защо не можеш да излезеш? Не знам. Да си направим някакви смешки. Покажи мен те. Здравейте! Какви смешки? Не знам. Ще направим гатинки. Който познае, ще има точки. Ела тук. Ето сега ще не дадем едно крилицата. Питай ме. Кой познаеш им точки? Да, ще имаме по 2 въпроса да... Ти да ми кажеш 2 въпроса и аз да ги познаеш. След това да ти кажа 2 въпроса и ти да ги познаеш. Дали, първа си ти. Отвън зелено, отвътре червено. Зелената градиня. Добре, браво. Аха, една точка за мене. Една точка за мене. Не за мене. Една точка за тебе. Да. Отвън лилаво, отвътре лилаво. Какво? Отвън лилаво, отвътре лилаво. Какво е това лилаво? Ама къде не означава? Отвън лилаво, отвътре лилаво. Лилаво. Да, лилаво. Еми ти казваш ливаво. Лилаво. Батладжан. Защото аз казах. Кажи друго, няма да ми подкажеш. Нещо друго. Добре. Отвън оранжево, отвътре оранжево. Морков? Не. Мандаринка? Не. Протокал? Да. 2 точки за мен. Сега да те питам и ти да познаеш. Така. Отвънка червено, отвътре червено. Домат. Ще да ви го кажа. Добре. Отвънка жълто и отвътре бял. Картоф. Не, чакай. Чакай, ще кажа на спокойствие. Тя да чуеш. Само да кажа, че да те разбери какво ще е. Това ще е банан. Така, Наде, давай познай. Това ще е банан. Давай. Не е картоф, нали? Не е картоф. Това ще е Това ще е банан. Банан. Браво, Наде! 2 на 2. Да, 2 на 2. Ти позна ли? Да. Да. Сега ти... Да, ти тя да ми кажеш, аз да позная.
Нали? Да. Ето Айде. майка ми слиза по стълбите. Да, добре. Добре, чакай малко да си помисля. Отвънка червено, отвътре бяло. Не, чакай, обреках се. Отвънка жълто, отвътре бяло. Как? Надолу как? Отвънка жълто, отвътре бяло. Банан! Точно ли е? Да, банан. Абе, 3-2. Жълто отвънка и отвътре. Праскова. Предаваме се. Хайде ти, казвай. Ама предаваме се. Предавате се. Лимон. Лимон. Добре, да наде лимон. Това не се при... Ти ми каза преди малко какво. Това беше първото нещо. Айде кажи, че още не почнахме. Отвънка жълто, отвътре бяло. Казал го банан. Да, браво. 3-2. Да, 3-2. Сега още едно преди и още една гатанка тя да ми да кажеш. Добре, ще го прем. Чакай малко. Ела тук да те видят. Още не се сещам. Да, отвънка кафява, отвътре кафява. Шоколад! Добре, 4-2. Добре, сега трябва да ти кажем нещо.